Областният управител на Софийска област Силвия Арнаутска издаде заповед за създаване на областен координационен център за подпомагане на координацията, наблюдението и контрола при въвеждането на еврото в Република България. Центърът се създава в изпълнение на решение на Министерския съвет от 2025 година. В състава му са включени представители на ключови държавни и местни институции. Председател е областният управител. Титулярни членове са кметовете на общините, директорите на областна дирекция на МВР София област, на териториалните дирекции на Агенция Национална сигурност, Агенция за приходите и Агенцията по безопасност на храните, както и Български пощи, Агенция Митници и Комисията за защита на потребителите. На всяко заседание ще бъдат разглеждани въпроси и проблеми, свързани с въвеждането на еврото на територията на Софийска област, които ще бъдат докладвани пред постоянно действащия координационен център към механизма. Първото заседание е насрочено за понеделник, 12 януари.